Здравейте хора, аз съм PlayGamesBG и сега ще играем Minecraft Pocket Edition. Ще се радваме. Само да направя нов свят. Това на Survival, Easy и готово. Така, това ми е първият клип на моя Minecraft Pocket Edition, който правя. И се радвам, че го правя. Дано ви хареса. Сега трябва да заредим още малко. Още маничко. И сегичка. Много хубаво заред. И завърнахме се. Сега имам да събера дърво. Има само тъмно, за жалост. А не обикновено. Ще взема 4 и после ще събера още много за къща. Тъмно е. Бе, как взех 5. Сега ще си направя така. Един крафтинг тейбъл и 8 пръчки. Така, правям си крафтинг тейбъл. Workbench, както му викат някои хора. Ще си направя брадва, за да по-лесно чупа дърветата. Кирка за камък и меч, ако случайно намеря храна. Така. Ето виждате как по-лесно се чупи дървото. Като крафтинг тейбъл е на принцип от дърво. Викаше това да е sugarcane, да. Ще го взема. Може би ще ми потрябва в видите. Всъщност този Minecraft ще го разделя на 3 или повече епизода. Да имам време да направя много дълъг клип. Защо бива? Видяхте ли само с 2 удара? Даде ми. Да си ми даде пържал. Ето ще направя се. Там има и или. Ще го убия, за да взема пилето и да го събирам. Даже са 2, това е хубаво. Ето там другото навряд. Така ще събера още дърво, защото с толкова аз не мога да се оправя. Просто нямам шанс никой. Но ще продължа да събирам едното, защото са ги смесия, ще стане гадно. Тук има корона. Моля ви също, абонирайте се за клипа и лайквайте с палец нагоре. Защото почнах да снимам вчера направих първия си клип. Сега това ми е втория и не че много искам, но просто имам само абонати и искам да събера доста. Все пак започнах и добре. Ама дали ще свършвам. Така. Сега ще си обработя дървото в Workbench. Много доста. И да събера още едно, за да ми стане точно един стък. Не, точно ми стане един стък. Да, ето. Минка само, че нещо ме се. Това е по-светло. Аха, така било.
Значи ще чуят бенча. Ще отида да убия набързо, защото ако ще видях и ми хареса. Жоли ми трябва бебча. Теги. Така. Отивам до водата още накрая, защото по принцип като тичам огладнявам и трябва да имам храна. Доста храна да е. Му си направя брод кожа, тъй като е дълго. Но сега ще си сваля това по-светлото дърво и ще се... Това е много добре. Има коне, които няма да ги убием. И ще го... Или ще направя конюшна и ще взема всичко. Чакайте, забравих, че. Така, това ми даде нищо, затова го ебах. Тоя кон е хубав. Ама нещо не ми хареса по него. Това му е някакво магар от 50-те. Какви? Да си опрещат. И извинете за спирането. Ще бъде края на клипа, защото става тъмно. Ще има още епизоди, най-много 4. И виждане от мен, абонирайте, моля ви, и лайквайте. Довиждане!